Минуто, което пиете, е моята кръв! Господи! Господи, защо ме остави, Господи? Господи! Господи, защо ме остави? Зад неговия катър са готови да ни ядат и да ни пият. Е, когато има какво, ядат. Пият. Сериозно? Сериозно? И още колко има за разказване? Още. И още. Още. И още не ядат и не пият, освен когато ядат и пият. Къде още са си? И те, къде още са си пи? Мице? Сигурно вече е късно. Хайде да си лягаме. Ама нощи са мили. Продавач от магазина направя голям пари. Голям шум вдига. Голям шум вдига. Всички бяха пияни. Всички бяха пияни. Кандилкаха се към къщите си. Кандилкаха се към къщите си. Беше болита една и винджеста. Какво? Пиян за пиян. Пропипаше да изтреляше. Просташки обичай! Какво обичай? Просташки. Разумели хората, бе, пиле. Нали, нали беше заповедни, след това започват великденските пости и край на, на празниците. Заповедни, бе, пиле, заповедни. Не ми каза, че полицията била забранила да се стреля в нас. Не, не, то е друга работа. Тук полицията лично е присъствала.
Тогава и ние ще си направим празник за заповед. Заповед ни беше вчера. Нищо, ние ще празнуваме сега. Донесете вино и сами.